Почва. Здравейте. Въпрос на господин Бакарджиев. За първи път ми спря в квартала Каците с моя съпруг. Той ми каза, че мой съученик от не знае до кой клас, нямам спомен. Аз съответно казах, че не го помня, защото беше така. Оттам нататък започна да ни спира системно. И държанието му беше коренно променено. За мен това всичко е на лична основа. Аз имам също 11 теста, които пазя, може би са и повече, в рамките на година и половина-две. Това за мен е просто един системен тормоз, който не мога да понасям. Докато бях бременна, ме е държал време с дъщерята на моя съпруг. Слънце, на студ, на вятър. Не е нормално, за да чакаме 3 часа тестове. Господата казва, всеки път, като ме видят, и казват, че няма смисъл да ми се прави тест, защото те вече може би ме писнало да идват. Ами те знаят просто, че теста ще бъде отрицателен, но господина държи това да се случи. Също така господина ме справя, мисля, че 5 или 6 месеца, докато бях бременна. Почна заяда, защо нямам колана, аз му обясних, че съм бременна съответно. Той започна в кой месец, ами мога си определени месеци, в който може да се слава колан. Аз му казах, че колана ми пречи в 5 или 6 месец, пак казвам, не помня. И че няма как да го сложа, защото ме натиска корема. Пакаме багажника, започна едно оглеждане, пак бавене. Тогава също искаш да ме прави тест, но не ми направи. Просто за мен всичко това е на лична основа, че аз не съм помнила въпросния господин, че не е съученик. Проверките случайни ли бяха и така? Абсолютно, винаги не са били случайни проверките. Обръща след мен на сирене, в движение, като види, че тръгва колата вкъщи. Другите полицаи никога не са го правили за разлика от него. Само той винаги го прави това нещо. И това му навежда на мисълта, че всичко е лично. Искате да кажете, че той използва службата си, за да се разчества личните наследи? Абсолютно. Точно.